решението на Министерския съвет е пълно използване на способности на българските военновъздушни сили и с ограничение използването на италианските военновъздушни сили. Вие чухте, използването на оръжие всъщност е като приоритет за българските дежурни сили. Или ако ние модернизираме нашата авиация, ще може и нашите самолети да ходят за съвместен Air Policing по същата мисия на територията на други страни. Лошото е, че нашите самолети МиГ-29 не са оперативно съвместими, за да правим такъв обмен на дежурство. Аз мисля, че поне септември трябва да са приключили и да се дали тяхното заключение относно процедурата. Те ще се запознаят всички документи, с всички етапи на процедурите по избор на самолет от 2009 година, може би до сега, и ще вземат решение. Както взеха решение да гласуват 1,5 милиарда и да започнем, така трябва да вземат решение да продължим. Италианските военновъздушни сили ще дежурят с 2 самолета, в същите готовности, с екипажи, както българските военновъздушни сили. Приоритет ще имат българските военновъздушни сили за действие по реален нарушител и и по цели, които с заплаха от типа ренегат.